Айде. Цял ден си играл близката горичка. Не! Как не? Айде пей. Не! Айде пей, де. Не, Бао, не. Бао. Какво? Какво? Шамар? Искаш да шамари? Криси, ела легни тук до мен, сега да си изпееме ние за зайчето бяло. Айде, мам. Айде, пей за зайчето. Не! Как не? Зайчето бяло? Бяло. Цял ден си играл. Къде? Тати. С тати? Тати. Къде е тати? Я кажи, къде е тати? Там. Тати къде е? На камиончето? Там. Ей там. И какво ще донесе? Бомони. Бомбони? Да. Криси, обърни се сега да кажеш. Ей там отиди при камиончето да го вземеш и да го покажеш. Айде. Покажи тати какъв камион кара. Покажи го. Къде е камиона на тати? Къде е камиона на тати? Къде е камиончето на тати? Къде е? Ма къде е на тати камиончето? Кажи, лигло. Къде е на татко камиончето? Хопля, няма. Кажи, тати, като се дойде от камиончето, какво ще донесе на Криси? Бомони. Бомбони. А друго какво? Парички. И какво ще купим с тия парички? Ела, Кристина. Ела, ще те захапя за дупето. Ще те ощипя. Ела, обърни се, де. Ела. Кажи, с паричките какво ще купи Криси? Какво ще купиш? Кажи, де. А? Какво ще купиш? Какво ще купим с тези пари? Я стани да потанцуваш малко. Айде, покажи Стефани как танцува от Lazy Town. Айде, покажи. Айде, даун. Слизай да танцуваш даун. Айде. Иди допусни даун на Криси. Даун, да. Ай, танцувай. Криси, ела танцувай там. Ай, върви, танцувай. Танцувай. Ай, ти забрави, май. Ай, танцувай.
Айде яш. Яш. Не ти ли хареса? Вземи си чиниката и яш. I did it.